Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Ако за първи път попадате на канала, ще се радвам да влезете в отбора, като се абонирате и биете един много здрав шут на камбанката, за да разбирате винаги, когато качвам видео. Днес Лудогорец излиза срещу Малмио, само на крачка от групите на Шампионска лига. Матч, който е изключително важен както за Лудогорец, така и за всички, които обичаме Шампионска лига. Защо? Защото ще имаме български отбор в групите на турнира на богатите. Турнир, в който милионите валят и става все по-трудно за отбори от по-скромни държави да попадат в него. Но Лудогорец има абсолютно реален шанс да влезе там. В предния кръг Олимпиакос беше отстранен. Гръцкият мастодонт, гръцкият титан, онзи митичен отбор, който почти всяка година играе в Шампионска лига и то никак не зле, беше отстранен от нашите орли. При това държа да кажа, че Лудогорец изигра страхотни два мача. Както в Гърция, където можеше да съжалява, че не победи, защото помните там Десподов в края можеше да вкара втори гол, така и в Разград, където честно казано, първото по време не беше най-блестящо, но второто по време Лудогорец показа, че заслужава да попадне в турнира на готините отбори. Там, където, нали, милионерите. Какво промени всъщност Дамбраускас? Онзи човек, който прилича на отличника на класа, на зубара на класа. Този смел литовец долетява в Разград и много хора, включително и аз, признавам си, подходихме доста пренебрежително към него. Какъв е този човек, който ще дойде след Върба и ще внесе в отбора такава промяна, че той да си възвърне онзи блясък от преди няколко години, когато Лудогорец наистина си беше топ отбор. В момента Дамбраускас запушва устите както на мен, така и на всички останали критици, включително и на Кешеро и на Ману. Както от някои дни се разбра, че и Ману в момента е на мушката на треньора и като нищо може да изгори заедно с Кешеро, за което вече се заговори, че ще напусне Разград. Този треньор внесе нужното спокойствие, нужната увереност и най-вече показа, че е изключително тактически грамотен. Защото срещу Олимпиакос си беше едно тактическо надиграване и познайте кой е спечели. Задачата, пред която е изправен Лудогорец днес, не е никак лесна. Малмио успя да устрани Рейнджърс. Онзи Рейнджърс, който миналата година завърши без загуба в шотландското първенство. Онзи Рейнджърс, който успя да събори тоталния хегемон Селтик. Рейнджърс на Стивън Джерард. Рейнджърс, който в предсезонната подготовка успя да победи Реал Мадрид. Сега обаче две загуби от Малмио, изненадващо за мен. От онази двойка очаквах Рейнджърс да продължи, това казах и в видеото преди мачовете на Лудогорец с Олимпиакос. Не стана така. Отборът на Йон Дал Томасон, онзи страхотен датски нападател, който мнозина от вас предполагам помнят, показа, че е доста по-подготвен от Рейнджърс и заслужено също се намира на крачка от групите на Шампионска лига. И сега следва сблъсък. Малмио Лудогорец. Сезонът в Швеция е почти преполовен. Малмио има най-доброто нападение там. Лудогорец също показва, че може да играе нападателно. Отново връщам към матча на Олимпиакос. Стабилна защита, която обаче получи 3 гола в 2 мача. Големият отсъстващ за Лудогорец е Десподов. Той няма да играе заради натрупани жълти картони. Изключвам Кешеро и Ману, които са с треньорски контузии. Кой ще вкарва, не ми е ясно. Това, което се надявам, е Лудогорец да не загуби в този матч. Това е моята прогноза. И сега се усещам, че отзад фона ми не трябваше да бъде такъв, а такъв, защото говоря за Лудогорец. Обаче съм си заснел цялата част за Лудогорец и не ми се иска да я преснемам, така че прощайте, ще бъде синьо. Утре ЦСКА гостува на Пилзен. Те също са на крачка от групите на Лигата на конференциите. Нали, пак са хубави групи, готини групи, интересни групи, предполагам ще бъдат. По-важното е, че и те имат шанс да играят европейски футбол, поне до Коледа, Нова година, там тези хубавите празници. Промяната, която настъпи в ЦСКА след идването на Стойчо Младенов, е основно психологическа. Поне според мен. При Любо Пенев, като че ли отборът, футболистите играеха сковано. Притеснение ли, напрежение ли, не знам какво беше, но като че ли те играеха с мисълта да внимавам какво прав с топката, не взема да объркам да дойде Любо Пенев да ни едва шамар зад врата. При Стойчо Младенов, това, което ми прави впечатление, че те играят една идея по-освободени и с малко повече фантазия. И това се видя в първия матч с Осиек. Тяхната работа основно беше свършена тогава. Втория матч, един чисто тактически, няма проблем, продължаваме напред.
А Осиек изобщо не е лош отбор. Хърватски отбор, знаем на какво ниво е хърватския футбол. Виктория Пилзен стартираха страхотно сезона, в момент с 4 победи от 4 мача. При ЦСКА не може да кажем как стартираха първенството, защото изиграха един мач. При 4 кръга ЦСКА имат изигран един мач, всичко останало се отлага, за да може ЦСКА да ни радва в Европа. Няма лошо, нека да отлагаме българското първенство, за да може българските отбори да продължат колкото се може напред в Европа. Ако това работи, окей, Виктория Пилзен е име, което е познато на всички и със сигурност сява респект. Какво обаче случи в предния кръг, когато те играха с TNS, отбор от Уелс? В първия матч Виктория Пилзен си бяха направо разгромени с 0 на 4 до самия край на матча. Успяха да върнат два гола, които бяха изключително важни. Но отбор от Уелс си вкарва 4 гола. Моето уважение към уелския футбол, но 4 гола от уелски отбор. Затова си мисля, че ЦСКА има шанс да пребори Виктория Пилзен. Със сигурност не е фаворит, но да речем, положението е 50-50. Мисля си, че Виктория Пилзен в това му състояние е абсолютно преодолим отбор. Моята прогноза в първия матч е голове и от двата отбора. Вярвам, че ЦСКА може да вкара поне един гол на Виктория Пилзен и те също мислят, че ще успеят да вкарат един домакински гол, така че очаквам голове и от двата отбора, а на реванша вече дано ЦСКА да продължи напред. Това са моите прогнози за двата мача с българско участие в Европа, а какви са вашите, пишете долу в коментарите. Напомням, че за всички фенове на Висшата английска лига и по-специално на фентази футбола, направил съм лига наша, казва се FENLANDIA.BG, така че заповядайте, ето го кода, подчертавам дебело, кодът работи, хора, понякога се бъгва, но кодът работи, лигата вече се пълни, събрахме се адски много хора, надявам се сезона да бъде интересен. Бруно вече започна да вкара голове, Салах започна също с головете, Погба поводя в първия кръг. И понеже много хора ме питаха за мой отбор, сега ще ви го покажа. Първи кръг успях да събера 86 точки. На вратата ми е Мартинес, в защита Люк Шоу, Кресвел, Дин. Полузащита Стюарт Далас, който миналата година беше защитник, но сега явно от играта са се изхитрили и са казали, нека да го сложим полузащита, защото той е такъвш футболист. Бруно Фернандеш, който успях да си го взема, жалко, че ми е капитан, щеш да ми донесе цели 40 точки, ако бях сложил капитан. Сака, този прекрасен футболист на Арсенал, който още ме яд, че си го взех, ама това е положението. Една точка ми донесе. Мейсън Маунт, Мохамед Салах, футболистът, който за пети пореден сезон успява да вкара поне един гол в откриващия матч на Ливърпул. В нападение ми е Дани Инкс, човек, от когото очаквам много този сезон, и Хеначо, който не започна титуляр и най-вероятно ще го разкарам след този кръг, защото ако ще ми влиза като резерва, няма да съм много доволен. Резерви са ми Робърт Санчес от Брайтън, Хавиер Манки от Нюкасъл, Конър Коуди от Уверхемптън и Обафеми от Саутхемптън, който не игра, но този човек ми е просто запълнеш. Това е моят отбор, а какъв е вашия отбор в фентазито и колко точки направихте след първия кръг? Тръснете долу в коментарите. Канете и приятели в лигата, за да може да става още по-голяма. Заповядайте в отбора ни във Facebook и в Instagram, където качвам редовно мемета и трансфери. Последния беше на Тами Ебрахам вчера, който премина в Рома. Аз съм Боби, не мога без футбол. Знам, че вие сте така, за това. До следващия път.